Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Георги Христов задава една група въпроси, свързани с представянето на Мерцедес, на Льюис Хамилтън в частност, в последния световен шампионат, в последните месеци, в последното състезание за Гран-при на Тоскана. Като започва с това, поради каква причина, примерно втория старт, в рестарт на състезанието беше направен от място, не зад автомобил за сигурност. Слагат ли се различни компоненти в задвижващите системи на Ботас и на Хамилтън, за да има Хамилтън някакво предимство? Цел ли е на ФИА по един или по друг начин Хамилтън да изпревари всички рекорди, да подобри всички рекорди на Михаел Шумахер? Защо срещу Мерцедес не се повдигат никакви обвинения, докато срещу Ферари имаше и така нататък и така нататък? Тоест, по един или по друг начин, дали Мерцедес и в частност Хамилтън са облагодетелствани от всичко това, което се случва в Формула 1? Това също се е една голяма тема, която се разисква от много голяма част от почитателите на Формула 1 в целия свят. Значи, ако започнем по ред с отделните теми. Първо, има една нова тенденция в изграждането на правилата. Просто те са толкова обширни, 86 страници са само правилата, свързани с спортния начин на организиране на състезанията, извън технически регламент и така натам. И в тази нова тенденция се откроява виждането, че трябва да станат по-атрактивни състезанията. За да станат по-атрактивни състезанията, тогава, когато има ситуации, сходни с онези, които се случваха на пистата Моджело в Италия, по-добре състезанията да бъдат рестартирани. Но рестартирани от местата на стартовата решетка, на които в определения момент от състезанието вече са се подредили пилотите. Тоест, не връщаме отново, примерно, стартовата процедура и не подреждаме всички според резултатите от квалификацията или нещо подобно, а така както са в момента, смята се, че така е по-атрактивно. Тоест, това е част от новоформираните правила и поради тази една причина, тогава, когато на пистата имаше твърде голямо забавяне, беше избран варианта да се стартира от стартовите позиции. Така, впрочем, беше и на Монца. При следващата ситуация на Моджело, отново автомобилите се подредиха на стартовата решетка. Що се отнася до това, дали в задвижващите системи на Хамилтън и на Ботас има различни компоненти, по-скоро отговорът е отрицателен, но при всички случаи сега с въвеждането на изискването за един единствен режим в събота и в неделя, този режим, как да кажа, всеки един от пилотите за момента може да си определи сам в по-дългосрочна перспектива, този режим ще е един за всички пилоти в групата на една задвижваща система. И тогава може да кажем, че примерно този режим е някаква степен по-подходящ за един или за друг пилот. Но това за сега не е факт. Тоест, те двамата са в състояние да изберат страт 6 или 7, според това кое предпочитат, но пак е много трудно да намерим някаква разлика в представянето му от тази гледна точка, защото обикновено се избира един режим, тъй като той е примерно най-добър за представянето в събота, в неделя, износва най-малко гумите, консумацията на гориво при него е точно тази, която е необходимо, за да се завърши състезанието успешно с определен ритъм, с определен темп на средни обиколки. А що се отнася до самите компоненти в задвижващата система на двамата, трудно е да кажем, че едните са по-добри от другите. Най-малко поради факта, че Валтери правеше примерно едни изключителни обиколки в всички тренировки преди квалификацията и в самата квалификация. Просто ако предположим, че нямаше тези жълти знамена заради инцидента в хода на квалификацията и нещо друго. И Валтери беше направил просто с каране по-чиста обиколка. А ако ти разполагаш с много по-лоши компоненти или с, как да кажа, дори различен режим, примерно си избрал, нямаш тези шансове. Не е причината за разликата в представянето на Хамилтън и Ботас техниката. Просто техниката е на едно и също ниво. Вече настройването на техниката и то в хода на самите квалификации е следваща тема. Друг въпрос, по който много трябва да се разсъждава, да се анализира, да се търсят причините. Защото
Валтери, както примерно Шарл Люклер миналата година, още като млад пилот във Ферари, той стартираше квалификацията с едни почти идеални настройки. В първата фаза на квалификацията страхотно време и след това с променените условия той не се адаптираше. Научи се след това да работи малко по-различно, докато при Хамилтън усещането на условията на пистата е такова, че той може да подобри представянето си и го виждаме и в нали, вече новия формат с един единствен режим на задвижващата система, в хода на самата квалификация да усети как точно да премине в отделните сектори, за да постигне по-добри резултат. Не е проблем отново в, как да кажа, дори в избора на режими и на настройки от страна на инженерния екип на Ботас, по-скоро в това, че адаптацията, бързината, с която той трябва да променя карането си спрямо от това, което се променя. Защото всяка една обиколка е различна. Хамилтън ми каза преди няколко години, няма в едно и също преминаване в един и същи завой във всяка една обиколка, в едно състезание дори 70 обиколки. Просто всеки път ти по малко по-различен начин. И вече начинът, по който ти хващаш ритъма на движение на колата, да използваш цялата енергия, която имаш и всичко останало, ти дава предимството. По отношение на FIA и на това защо не проверява Мерцедес, нали? Защо, примерно, дали се стремят да подобрят рекордите на Шумахер, едва ли това е цел и на FIA, и на ФОМ, защото каквото и да си говорим, винаги доминация във Формула 1 води до спад на интереса. Значи в епохата на Шумахер, в епохата на Фетел, винаги имаше спад на интереса зрителски дори в Германия. Така че, в крайна сметка, никой не е заинтересован от това да бъдат подобрени рекордите на Шумахер, още по-малко Ливърти или пък FIA. Значи, това, което се случва поради един куп причини, начин на работа на Мерцедес, карането на Хамилтън в момента, което е на изключително ниво. В последния брой на списанието имаме специален анализ по този въпрос. Нещата са такива, каквито са. Няма как да се променят с някакви, как да кажа, изкуствени ограничения в работата. Това, което примерно стана с единия режим, не даде резултат поне на Монца, но в следващите състезания да видим как всичко ще се развие. И не бива да бъдат обвинявани шефовете на спорта, че едва ли не те умишлено го правят. А пък по отношение на това, защо срещу Мерцедес не се води някаква конкретна разследваща политика на дадени елементи, първо трябва да има някакво запитване най-малко от страна на техните съперници за конкретна система. Значи системата DAS беше одобрена, тя реално всички си спомняме цялата сага, е била одобрена още преди години и така нататък, когато са изпратили запитване и FIA пък по един или друг начин реши да не слага петно върху собственото си позволение да се използва тази система за тази година. До година ще е махнат, но тя не е единствения компонент или решаващия компонент в успеха, просто е един от многото. И сега, защо другите не подават контестация, така както примерно направиха запитване миналата година Red Bull за движещата система на Ferrari, е много интересен въпрос. Ако някъде има съмнение, че нещо в техния автомобил не е съвсем легално, би трябвало те да го знаят, защото те реално в парока практически много бързо се разбира кое как работи, какво става. Да, ти не можеш веднага да го направиш, но се чуват всичките тези, примерно съмнения, които имаше за Ферари, за подаване на различно количество електрическа енергия през двете батерии, за така погасяването на измерванията с един високоволтов кабел около дебитомера. Сега има два дебитомера в резервуара на всяка една кола и така нататък. Тези неща започват да си пробиват път и стигат дори до медиите. Тъй, че ако нещо такова има за Мерцедес като съмнение, като как да кажа, като упрек за тяхната работа, би трябвало да се прояви. И вече последната фаза, нали, от въпроса, от цялата тема е дали Бърни щеше да позволи подобна доминация. Трудно е да се каже, но Бърни управляваше спорта по един доста по
как да кажа, авторитарен начин, Бърни щеше доста бързо да усети в каква област, примерно, трябва да удари Мерцедес, ако е решил да прекъсне тяхната доминация, така както стана с Ферари, така както в предходния етап пък, примерно, разбраха къде е силата на двигателя Мерцедес в колите на Макларен, забраниха Берилия, забраниха един куп елементи, удариха ги, Ферари излезнаха напред, после трябваше доминацията на Ферари, Бриджстоун връзката беше прекъсната с различния тип гуми и Бърни с Чарли Уайтинг, двамата бяха изключително близкия, Чарли Уайтинг знаеше абсолютно всеки детайл във всеки автомобил, как работи, какво предимство дава. И там с правилата по един или по друг начин се играеше. Ливърти не са, как да кажа, в тази дивизия на начин на управление на спорта, опитват се в много по-дългосрочен план, много по-честно, много по-коректно да го коригират, да го изравнят с бюджетите, с всичките тези неща. Дали ще успеят вече, това е друг въпрос. Кога изобщо целият спорт ще започне да работи по един малко по-различен начин, също е дълга тема. Но до момента реално Формула 1 до тази година работеше по договорите, по структурите, които си бяха от времето на Бърни. Така че и доминацията, която до момента имаме на Мерцедес с тези правила, приемани в последните години, горе-долу е в тази връзка. Сега от тук насетне какво ще стане, предстои да видим, но пак се връщам на това. Да, при Бърни нещата се случваха малко по по-различен начин. Винаги във Формула 1 е имало подобен тип разговори, съмнения, упреци към един или към друг производител за начина на работа на неговия болид. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.